Здравейте! В днешното видео ще си поговорим за това какво е базална телесна температура и защо трябва да мерим и как да записваме нейните стойности в органайзера за зачеване. Как нейното следене ще ни помогне да забременеем. Аз съм Деси Костова и съм вашата онлайн холистична акушерка. На 18 ми казаха, че няма да мога да бъда майка. Към момента имам 3 здрави деца. И така, базалната телесна температура е вътрешната температура на тялото, която се променя под въздействието на хормоните. Базалната телесна температура мерим при жените. Следователно, следенето на тази температура е един от трите основни признака, на базата на които ние провеждаме нашето наблюдение за зачеване. Базалната телесна температура е вътрешна телесна температура и не трябва да се бърка с телесната температура, която по принцип измерваме в подмишниците или на гънки по тялото, когато усещаме, че се разболяваме. Базалната телесна температура, момичета, се променя под влиянието на нашите хормони. В първата фаза на цикъла нейните нива, нейните градуси са по-нисички, а пък във втората фаза на цикъла след овулацията температурата е по-висока. В първата фаза на цикъла обикновено тя се нарича хладната фаза, а пък втората фаза на цикъла тъй нареченият инкубатор, когато се очаква ние да зачеваме. Фазата на хладилника, т.е. фазата, когато нашата базална температура е по-ниска, може да продължи произволен брой дни. Имайте предвид, че само 10% от жените, които имат редовен 28-дневен цикъл, овулират на 14-тия ден. И затова следенето на базалната температура може в пъти да увеличи шансовете ви за зачеване. Просто защото тогава, когато я следите, вие ще знаете кога тялото ви е готово. Водейки си карта на базалната температура, може да разберете в кои дни е вашата овулация и кога вашата яйцеклетка очаква нейният принц на бял кон да дойде, да я целуне и да я събуди от 100 годишният изсън. Във втората фаза на цикъла, момичета, на менструалния цикъл, за него става въпрос, обикновено тази фаза продължава между 10 и 16 дни. Ако е по-малък брой дни, обикновено можем така да не сме много добри в прогнозите за бременността. В органайзера за зачеването има специално място, където всеки ден да отбележите вашата базална температура, промяната на вашия цервикален секрет и съответно на кой ден от цикъла си. Ще получите, освен органайзера и специална карта на наблюдението в електронен вариант, която ще можете да си разпечатвате всеки месец и да отбелязвате промените, които настъпват в вашият организъм. Ще си кажете, то има уринарни тестове за овулация. Да, ама те не винаги са особено точни. Умението да наблюдавате вашата базална температура е прекрасна профилактична мярка. Това е показател, който може да ви покаже ранни признаци за проблеми във вашият организъм, като, например, дисбаланс на щитовидната жлеза, преди още хормоните й да са се променили. Така че, чрез органайзерът за зачеване, вие ще придобиете знания не само как да забременете, а и как да профилактирате вашето женско здраве, да се научите на това знание и съответно да го предадете на вашето бъдещо момиченце. Очаквайте в следващите видеа основните 3 правила за мерене на базалната температура и това как наистина с абсолютно натурални средства да поддържате вашето женско здраве и съответно да заченете. Чао!